Вълнението определено го имаше. Опитах се да покажа най-доброто от себе си и се надявам, че съм го показал. Утре ще бъдеш обявен за най-добрия млад талант в Добрич. Това как го приемаш? Приемам го супер. Нямах очаквания, но се радвам, че гласуващите са ме избрали и се радвам, че съм направил някакво впечатление през годината. Кое ти беше най-голямото постижение през изминаващата година, лично според те? Според мен, пето място на европейското е много добро постижение. Помага ли ти тренировката с Пламен Христов в Добрич? Чувстваш ли се развит в качествата си? Да, ние всеки ден правим разигравания и това им помага. Определено се чувствам подготвен за предстоящото световно. Имаш ли намерения да напуснеш Добрич след време? За сега нямам такива намерения, но може да излезят някакви много добри оферти. Тогава няма да правиш компромис с това да оставаш тук? Със сигурност ще си помисля. Това е родният ми град и аз много харесвам. Има и притеснение за всеки мач, както го има, но чувствам се добре през цялото време. А чувстваш ли развитие? Да, определено го има, но има още много какво желая. С юношите те виждаме, показваш страхотна игра. Пожелаваш ли си повече такива слаби мачове, за да можеш ти да влизаш на игрището? Не. Най-хубаво да има винаги силни мачове и да се категорични победи. Учиш ли се от Николай Тодоров? Той вече много напредна в своето развитие. Да, е то много. Винаги той им помага. Казва ми къде да стана, като прави грешки. И да. Иначе как върви учението при теб? Много добре. Редовно ходим на училище и тренировки, всичко е нормално.